През нощта на 15 април 1912 година се случва една от най-големите морски катастрофи в историята, когато непотопяемият Титаник се сблъсква с айсберг. Но дали някой е могъл да знае, че 111 години по-късно историята ще има своето трагично продължение? Какво се е случило с Титаник и дали наистина айсбергът е причината за всичко? Нека се опитаме да разберем това в това видео. Днес ще научите за зловещи теории, свързани с най-известната трагедия. Трагедията, която се е случила преди 111 години, живее в паметта на хората и до днес. Разбира се, голяма заслуга за това има и филмът на Камерън, но лъвският пай от любителите на историята се интересуват и от факта на потъването на такъв гигантски и величествен кораб. Какъвто и да е случат, цялото място, където се е случила трагедията, се е превърнало в нещо като съкровище за човечеството. Нещо, което ни напомня за ужасните събития от миналото и ни кара да работим по-добре за безопасността в бъдеще. Стигна се до там, че хората дори са започнали да организират специални гмуркания до дъното. Нещо като екскурзии, които, както се оказва, могат да бъдат невероятно опасни, но за това ще стане дума по-късно. Преди всичко, трябва накратко да обобщим същността на Титаник и изобщо какво се е случило с него. Британският параход се е отправил на своето първо и последно плаване по онова време. По онова време той е бил най-големият кораб в света, който се е оказал напълно непотопяем, но не са минали и 5 дни и надеждите и мечтите на хората по повод на този кораб са се сринали. През нощта на 14 срещу 15 април лайнерът се е сблъскал с айсберг в Северният Атлантик. На борда са били около 2200 пътници и екипаж, а сред тях е имало и мултимилионери, писатели, модни дизайнери и дори хора близки до правителството. Само по-малко от половината от хората били спасени, а останалите завинаги са били потопени в прака на океана. Изминали са повече от 100 години от този ужасен момент, но дебатът за това какво наистина се е случило в онзи ден не е стигнал. Нещо повече, появили са се слухове за проклятието на Титаник. Някои дори са твърдили, че корабът е бил свързан с сектанти по време на строежа му и че много работници са загинали по време на неговото строителство. Дали това е вярно или не, никой не знае със сигурност, но това, в което може да бъдем на 100% сигурни, е, че мястото, където е потънал Титаник, не е известно с положителната си енергия. В допълнение към поредицата от тежки събития, които са се случили там, има и моменти свързани с батискафа, гмурнал се на дъното в името на придобиването на нови знания. Така, например, през 2000-та година един от журналистите внезапно попада под силна вълна, която никой не е виждал до тогава. Тя го е изхвърлила към огромните витла, където батискафът се е заклещил. За щастие на журналиста, той е успял да се измъкне невредим, но този инцидент определено е накарал хората да се замислят за необходимостта да видят това място отново, въпреки че около това място са се носили много негативни слухове. Тази информация сякаш не е достигнала до общността. Те не са се интересували от предзнаменования или каквито и да било ужасни знаци отвън. Искали са батискаф, който да ги пусне до един, да позволи на очите им лично да видят легендарния обект, на който е заснет филмът. Разбира се, търсенето създава предлагане. През 2009 година се е появила компания, която е започнала да организира такива услуги. Техният сложен план е включвал пътуване по дъното на Атлантическият океан. По време на стартирането на проекта, цената на екскурзията е била доста ниска за богаташите. С течение на времето, тъй като търсенето на услугата само се увеличавала, цената е нараснала до $250 000. Максималната дълбочина на гмуркане е достигнала приблизително 4000 метра. На приблизително същата дълбочина е възможно да се види в детайли известният лайнер. Самата компания е толкова ентусиазирана от това, че дори решава да създаде копие на известния кораб с цел да научи повече за историята му. Освен това, те са заинтересували от морския живот в тези дълбочини, но всичко това е изисквало пари, което не е изненадващо. Затова компанията продължила да води богаташите към дъното. Последната им екскурзия е била тази, която е започнала на 18 юни 2023 година. Тогава към тях на борда са се присъединили няколко богаташи с висши длъжности в водещи компании. Всичко е трябвало да мине гладко, но тази екскурзия не е заимствала нищо от думата гладко. Въпреки високата цена на билетите
инцидентите, батискафът е бил пълен. Хората са били разположени в тесни пространства, а управлението му се осъществявало с джойстик, като на някаква видеоигра гумуркането е започнало. Изведнъж комуникацията с екипажа рязко е прекъснала. От базата дълго време са се опитвали да установят контакт с хората в батискафа, но всичките им опити са били напразни. На следващия ден хората решили да обявят батискафа за изчезнал. Според изчисленията, пътниците щели да разполагат с достатъчно кислород само за 4 дни, но както се оказало по-късно, надежността на Титан, както всъщност се казва този батискаф, била поставена под въпрос още преди неговото изстрелване. Затова никой не е можел да обсъди адекватно здравето на пътниците. Всички усилия, включително и на бреговата охрана на САЩ, са били насочени към издирването на изчезналите, но те са нямали никакъв изход и до критичният момент не е било намерено нищо, въпреки факта, че въздухът на батискафа е бил пред свършване. Спасителната експедиция е продължавала. Тя обаче не е продължила дълго, тъй като няколко дни по-късно бреговата охрана официално е съобщила за намерените останки от батискафа. Интересното е, че обикновено на кореспондентите на различни ведомости се разрешава да разгледат поне малка част от останките или нещо тясно свързано с тях, но в тази история всичко е било запазено в тайна. Хората са имали усещането, че властите умишлено не искат да покажат на хората истинската причина за смъртта на пътниците. Имало е доста причини, поради които тази трагедия е можела да се случи. Официално се е считало за експлозия. С прости думи, на голяма дълбочина батискафът не е издържал на огромното налягане. В един миг всичко се е случило толкова бързо, че никой от пътниците няма време да разбере каквото и да е било. Или пък всичко е било погрешно. Неочаквано в интернет се е появила алтернативна версия на това, което се случва. Смята се, че тя е споделена от един от работниците, с когото директно са се свързали хората, които вече не са сред нас. Според тази версия, те са станали жертва на нападение от гигантско подводно чудовище. До сега не сме успели да разберем, но определено е било нещо изключително голямо и агресивно. Според основната версия, замислена от очевидците, този някой може да е бил гигантски калмар, самото чудовище на дълбините, който се среща на големи дълбочини. Мнозина смятат, че това същество е наистина опасно. С дългите си пипала то може да сграбчи абсолютно всеки предмет, който иска и да се опита да го изяде. Вероятно в този случай плячката е била батискафа. Чудовището е изяло част от него, включително и хората, а след това е изплюло част от останките, които учените са открили. Това обаче не е единствената версия за случилото се. Друг вариант говори за пълноценен кратер, който обитава този район. Твърди се, че в случая с Титаник това също е било по негова вина, но хората са намерили за правилно да заблудят обществеността и да припишат всичко на обикновен айсберг. Затова много хора вярват, че до легендарния параход живее мистериозно същество, а гостите на неговата къща на Титаник са имали лош късмет. Те са се отзовали там точно в момента, когато легендарното чудовище е било активно. И така, той ги е блъскал без ни най-малък шанс за спасение. Нещо повече, много моряци, които нямали достъп до медиите, също са говорили за кратера, атакуващ кораба им. Това е правило теорията, че този огромен калмар обича да яде всичко метално, който се движи във водата. Екипажът на Титан е бил прекалено самоуверен. Били са предупредени за повреда на оборудването, но въпреки това капитанът все пак е решил да отплава, а пътниците са били уверени в безопасността си. Или това е било просто съдба, от която е нямало спасение, или просто обикновено глупово решение, взето в бързината. Каквото и да е, случаят Титаник, който не се е съобразил с айсберга, е блъснал един от тях, а Титан, който не е отговарял на стандартите за безопасност, не е издържал на напрежението и се е взривил. Поне така е гласяла официалната версия. Между другото, има и друга версия за случилото се, която по някаква причина не е много популярна, въпреки че има всички основания да е вярна. Говоря за факта, че хората са могли да инсценират своята собствена смърт с цел собствена изгода. Имало и високопоставени личности, които определено са плащали гигантски данъци, постоянно са били замесени в неща, в които всъщност не са искали да бъдат замесени, или са се появили публично и са получавали много критики. Защо просто не изчезнат от радарите и не заживеят някъде на отдалечен остров или поне в затворено село? Мисля, че тази теория има право на живот. Поне звучи доста логично.